Една продукция на Бако Productions, Black Bros Film and Sound и Bowen Center. Започва предаването да го обсъдим с мен, психолога Ина Антонова. В него търсим решенията на вашите проблеми. В първото предаване от сезон 2 с гостът ми Георги Граченов, млад учител-специалист, обсъждахме въпросите в образованието и по-скоро проблемите между родители, учители и ученици. Сега гостът ми също е толкова интересен и даже може би малко повече. Нека видим кой е той. Разбира се, сондирайки мнения от социалните ни мрежи, в които можете да давате свободно своите желания за теми, и също така в канала ни в YouTube пък може да наваксвате съдържанието, което сте пропуснали до момента. И така се роди днешната тема с Витан Костов, на който казвам добре дошъл в студиото ни. Добре заварил, Ина. Какво те води при мен? Ще ни кажеш ли? Аз много обичам разговорите, които имаме с теб и по-специално наскоро с теб разговаряхме за баланса и за различните нюанси около това как преминава един човешки живот и в различните фази, как се влиза в баланс, как се излиза от баланс и това доколко един човек може сам да се справи с това да намери своя баланс, да дефинира дали е извън баланс преди всичко и така нататък. И твоето мнение като специалист, разбира се, нещо, което, как да кажа, смятам, че би било полезно за страшно много хора, защото аз видях една, как да кажа, от една страна мъдрост в това, което ти казваш, от друга страна пък научна обосновка, което за мен е било винаги страшно интересно в дисциплината, в която работиш ти и познанието, което имаш. Така че моят интерес към намирането на баланс, към това човек да бъде по-добър себе си, по-добър за околните, по-добър като елемент от този свят, провокира това да искам да продължим разговора с теб на тази тема. Много ми е приятно, че подхващаш по този начин темата, но би ли ни обяснил за теб какво означава баланса, за да може да ориентираме и зрителите, защото аз съм запозната от предходен разговор, както ти сам каза. Сега, за мен баланс е нещо, което все още изучавам, защото смятам, че в етапа, в който се намирам от живота си, от една страна са минали няколко цикъла, в които съм успял да дефинирам вече от една гледна точка на годините различни състояния на баланса през различните фази, през които съм преминал, обаче има още много фази, през които предстои да премина и там ми е интересно всъщност какво се случва. Така че, надявам се и ти да ми открехнеш вратата, да ми подскажеш някои елементи от бъдещето дори. Това е много добро проникновение. Ако може да стигне до бъдещето, щях да съм на едно друго място. Но тук ще си говорим от психологическа гледна точка. От психологическа гледна точка баланса означава умиротворение. Умиротворението настъпва тогава, когато ние можем да направим тази себерефлексия, така че да опознаем и харесаме себе си. Тук ще включа елементи от емоционалната интелигентност. За нея се говори много малко, разбира се, защото ние следим обикновено това така наречено IQ или тестовете за интелигентност следят нашето ниво на интелигентност. Но дори да имаме тези заложби да сме достатъчно интелигентни, оперативни, комбинативни, ако ние не можем да колаборираме, ако ние не можем да направим тази връзка с хората,
така както ние бихме направили тази връзка с себе си, то това вече е загуба на баланс. Защо казвам, че трябва да направим връзката и с хората, и с себе си? Защото ако ние не можем да общуваме с себе си по достоен начин, и това беше тема на нашия разговор, ако си спомняш, ние няма как да общуваме и с останалите по същия начин. Ако ние искаме да постигнем нещо от някого и ние го обиждаме и му нареждаме, това е насилие, това е през агресията. Докато емоционалната интелигентност какво казва? Тя казва, че ние трябва да сме не агресори, не мазохисти, не преглъщащи нещо, а трябва да сме асертивни. Това означава, че е добре да се отнасяме с околните по начина, по който ние бихме искали те да се отнасят с нас. Но това не ги задължава те да се отнасят по този начин с нас, разбира се. Ти влизаш ли в такива отношения, в които се отнасяш с себе си по начин, по който не би искал другите да се отнасят с теб? Това е неизбежно. Ако кажа, че не е така, означава да излъжа. Допускам, че повечето хора го правят, волно, неволно, осъзнавайки или не какво им се случва. И в тази връзка бих те апострофирал в случая, че се говори много за емоционалната интелигентност. Въпросът е кой какво разбира под емоционална интелигентност и според мен в това понятие, което използват хората в различни ситуации, в различен контекст, е изгубен смисъла. Нали? Не всички разбират за какво става въпрос. С теб сме си говорили всъщност в какво се изразява това един човек да бъде емоционално интелигентен, как трябва да се дефинират различните емоции, т.е. как да се разпознават различните емоции по начин, по който те са научно дефинирани. И смея да кажа, че малко хора успяват наистина това да го направят. И смятам, че има хора, които може би при тях вродено, действително, да разпознават, да се ориентират в такъв тип емоции. Други хора са имали подходяща среда, за да могат да развият такъв тип интелигентност, но това, което ми прави впечатление с много от хората, които контактуваме, е, че тази емоционална интелигентност, за която с теб коментираме, или е по някакъв начин фалшифицирана, така че тези хора да могат да оперират в някаква обществена група, в някакъв социум или въобще тя не съществува. В отговор на твоя конкретен въпрос, да, действително има ситуации, в които аз самия се държа и с околните по начин, по който не бих искал да се държа, да се държа именно по подобен начин, като това много пъти е следствие на различни фактори, предимно външни фактори, които касаят, да речем, моето ниво на физическа енергия, на ментална енергия, дали съм изнервен, дали не съм изнервен. И всъщност, както и ти спомена, това пък е рефлексия на начина, по който аз се отнасям със самия себе си. И този баланс, всъщност търсенето на този баланс при предния ни разговор с теб провокира въобще моите въпроси около тази тема. И гледайки предаването с Георги миналата седмица, аз направих и един, как да кажа, паралел между мен и него. Сега, аз не съм достатъчно по-възрастен от него, за да мога да дам определения за това какъв е той или какво е неговото възприятие за света, но направих паралел между себе си на неговата възраст и това, което съм и това, което е той. Именно тази будност, тази, как да кажа, енергия, която човек влага във всичко на едни години, които са 25, 26, 27, когато си мисли, че морето е до колене и малко наивно дори по някой път се поглежда към света. И този човек в един такъв момент, не конкретно Георги, но говоря за един така удохотворен човек на 25 години, той в баланс ли е или е извън баланс? Ще ти отговоря на въпроса дали Георги е в баланс. Не е. Той за това ме потърси, защото при него баланса се губи. Точно ти много правилно каза, в периода на израстване. Ние минаваме
едни така наречени 7-годишни цикли. Така психолозите са определили това. И в неговата възрастова група тези цикли са едни, при тебе са други. Съответно, той е в етапа на изграждане на собствен пашкул. Той изгражда тепърва собственото си семейство, гради собствения си свят, отделяйки се от родното си семейство, от старото си така наречено семейство. И съответно е нормално да има и отглас от тинейджърския бунт, защото той е в тази преходна и трудна за него възраст, както тинейджъра се ориентира, бунтувайки се срещу някакви норми, които не възприема за релевантни за него. Така по същия начин и Георги е в тази възраст, в която, изграждайки собствения си пашкул, ние се ориентираме къде се намираме. Уж искаме да го направим по-добре от родителите си, но всъщност това, което каза ти за вродените емоции, отчасти бих те подкрепила, понеже спомена няколко пъти научно, ще кажа и нещо по темата, но отчасти бих те подкрепила, защото ние се раждаме с темперамента си. С теб сме водили и този разговор за темперамента. Темперамента определя нашият емоционален отговор. Когато ние имаме определен тип темперамент, с който се раждаме, той ще определи нашият емоционален отговор на всяко събитие, случващо се в живота ни. Съответно, ние ще бъдем травмирани от неща, които друг тип темперамент не би се засегнал от тях, или ще живеем щастие тогава, когато друг тип темперамент би се разплакал. Оттам се определя нашата нагласа към травматичността, способността ни да бъдем травмирани. И тъй като травмите в детството вече пък определят това дали ние можем да себе рефлексираме правилно на по-голямата възраст, но всъщност като се връщам в тези травматични процеси в детството, може би е добре да уточним, че може би в един момент от детството, ако имаме тази обученост на родителите и на поколенията, ако се учи в училище емоционална интелигентност, ние няма да бъдем толкова травмирани и няма да ни травмират толкова родителите ни, без да искат от любов повечето пъти, разбира се. Защо обяснявам това? Защото когато ние обучим детето си, че емоциите, и тук ще кажа за научното обосноваване, емоциите не са научно обосновани, те са част от нас. Те са нашите аларми, нашите лампички, които светват в момента, в който нещо ни се случва и ние реагираме на него. Ето този емоционален отговор визирах преди мъничко. Ние реагираме на него по определен начин. И когато нашите родители ни казват: не се ядосвай, нямаш право да крещиш, нямаш право да плачеш, спри веднага, ела тук, направи това или забрави го това. Това означава, че няма емоционална интелигентност вече в този разговор. Нашите родители не ни учат как да валидираме емоциите си. Те не ни учат, че имаме 3 съществени центъра на усетливост в тялото на емоциите. Едната е главата, втората е сърцето, където усещаме чувствата, и третата е вече червата, корема, където усещаме силата на тези емоции. Ако от мънички ние сме запознати с това, ще останем свързани с тялото си и емоционалната интелигентност няма да има нужда да е научно обоснована, тя ще бъде физиологично разчетима за всеки един индивид, защото за мен е много лесно да се ориентирам. Свива ми се стомаха, нещо не ме кара да се чувствам комфортно, съответно веднага се насочвам към емоцията, която в този момент е в обхвата, и намирам проблема. А намирайки проблема, аз ще се насоча към решението. Това всъщност е емоционалната интелигентност, способността ни да тръгнем от проблема към решението, а не да придъвкваме проблема и да останем затворени в него. Така че, мисля, че ти отговорих дори на въпросите, които не си ми задал, но ти може да продължиш, ако нещо съм пропуснала. Но това отваря много нови въпроси в интерес на истината, като един от тях е как се разпознава една лампа, която светва, нали, използвайки твоята метафора в случая. Когато човек е афектиран от различни обстоятелства, как може той веднага да прецени, че лампата е светнала или не е светнала, за да може да рационализира проблема, а не да подходи емоционално? Защото всъщност повечето, според мен, ситуации на конфликт се пораждат именно от някакъв емоционален отговор, а не рационален. Дали винаги е правилно разчитането на лампата или не?
Първо, емоционалният отговор е абсолютно задължителен и единствения, който имаме. Ние не можем да имаме рационален отговор. Можем да рационализираме чак след като сме прочели емоцията и сме усетили. Затова сме се запознавали и тук в предишния сезон на предаването, в по-теоретичната част на предаването с модела на Екман, който ни обяснява с по-прости думи казано, че емоцията поражда мисъл, мисълта поражда дума, думата поражда действие и действието поражда последствие. Повечето хора, когато ти говориш за афект, аз тук ще направя едно разграничаване. Афектът е временно, краткотрайно състояние и ние можем чрез емоционална интелигентност да се справим с него, само ако наистина работим по това много упорито и с много голямо желание. Но повечето пъти тези емоционални отговори са в следствие на фрустрация, на разочарование от нашите очаквания. И когато един човек е разочарован, защото той е градил очакванията си дълго време, вече фрустрацията е по-дълготрайно явление. Той може да се разплаче, може да се разстрои, може да се разсърди. И ето тук емоционалната интелигентност ни води към това ние да намерим начин да реагираме така, че не да запазим закона за справедливостта, а да минем към функционалността. Това мое решение да реагирам по този начин, защото то е решение, независимо, че е мигновенно, както описах модела на Екман, ние всъщност, вземайки това решение, какви последствия ще предизвикаме? Готови ли сме да изтърпим това последствие? Искаме ли тези последствия или искаме съвсем други последствия? И какво казва асертивният модел на емоционалната интелигентност? Опазвам достоинството на отсрещния, съответно му давам модел как той би трябвало да общува с мене. Ако той не разбира модела ми невербално, аз ще му го обясня с думички. И тези думички ще бъдат много прости. Това ме кара да се чувствам по този начин. Не, ти ме караш да се чувствам по този начин, защото правиш това. Никакъв обвинителен тон не е необходим в момента, защото човека експресира от себе си това, което носи. И ако опишем на човека как ние се чувстваме в подобни ситуации и му дадем някакъв меню, някакво указание, как бихме предпочели да се развиват нашите разговори и срещи, дали е единично събитие или редовно се случват нещата, но тук говорим вече за граници, които се поставят в начален етап на комуникацията. Докато какво правят хората? Аз дори мисля, че вчера си говорих с един мой приятел по един такъв елементарен битов житейски проблем и му посочих точно този проблем. Той по никакъв повод не поставя границите овреме, след което, натрупвайки, преглъщайки в себе си, той избухва в неподходящ момент. Но този момент е неподходящ за отсрещната страна, защото отсрещната страна свиква, че няма граница, която трябва да спазва и ескалирайки напрежението в преглъщащия, поглъщащия много действия, които не са му приятни, моментът винаги ще бъде неподходящ. Какво ти стана, казват хората, ти не си такъв човек. Не, напротив, точно такъв човек съм си, просто се старая, това, което спомена пък ти, да си сложа маската на някакъв, за да бъда по-прият и обичан, защото единствената цел на нашето съществуване е принадлежността. Ако остане сам индивида в природата, той е застрашен, живота му е в опасност. И ние искаме да принадлежим, затова ползваме маските си. И не случайно тези маски пък говорят вече за травматизмите в детството. Дали успях да ти отговоря? Да, абсолютно. И породих още 100 въпроса. И още 100 въпроса, да. Добре. Уви, предполагам, времето няма да ни стигне. Но това са, как да кажа, аспекти, до които човек достига, може би, с течение на годините до тях. Прави ми впечатление обаче, контактувайки с много хора от различни възрасти, че пропорцията или по-скоро диспропорцията на хора, които владеят тази емоционална реакция да я превърнат в рационално разрешение на ситуацията е доста малък. Имам предвид ножицата между хора, които могат и хора, които не го могат, е доста голяма. А пък в следващия момент книжарниците са пълни с книги на всякакви теми от популярната психология. Много от тях съм чел самия аз в търсене на различни аспекти на този баланс, за който с теб си говорихме. Дали е човешки, ментален баланс, дали е баланс свързан с
представянето в работата, или пък баланса между личния живот и работните задължения, или пък този баланс между реалността и очакванията, за които ти спомена. И хората, според мен, са, въпреки всичките тези множество книжки, книги, материали, с които ежедневно сме затрупвани по някакъв начин, въпреки всичко това хората не са достатъчно адекватни в много от ситуациите, което поражда неминуемо проблеми. И затова на мен ми беше адски любопитно в миналия епизод, като го гледах с Георги, просто направих се една ретроспекция за мен на неговите години, как всъщност аз бях по същия начин енергичен, така с желание, с супер ентусиазъм в сферата, в която аз се развивам. Даже ти бях споделил, че ако със сегашния си поглед, ретроспективно назад погледнато, съм допуснал страшни, нелепи твърдения да излезнат от моята уста или действия, които съм направил. Обаче в крайна сметка, именно в онзи момент, липсата на баланс ми е помогнала, нали, да изградя пък връзки с други хора. Тези други хора да видят, че въпреки, може би, нелепите неща, които съм казал, пък нали, в главата ми, в съзнанието се случва нещо. И дори да нямам необходимото познание или опит, пък това е дало индикация, че аз действително имам аспирация към развитие в определената област и така нататък, което пък от друга страна ми позволи нататък да постигна друг баланс. И сега в момента от позицията си на родител вече търся различни други баланси в житейски аспект, в семейен аспект, в родителски аспект. И смея да кажа, че съм доста по-уравновесен в сравнение с това, което съм бил, но от друга страна пък именно тези житейски ситуации, тази липсата или неефективната емоционална интелигентност, за която говорим, ежедневно ме озадачават при контакта ми с хората. Не с всички, разбира се, при определени хора. И тези хора как могат да си помогнат или как, примерно, човек, който има действително добронамерено желание да контактува в една безконфликтна среда, доколкото, разбира се, е възможно, как трябва да се подхожда към подобен тип хора? Към тези неемоционално интелигентните хора? Да, хора, които постъпват агресивно, хора, които се опитват по някакъв начин да се възползват от ситуация или да се възползват от страна на сила. Защото, нали, всеки ден, всеки от нас се среща с хора, които са от позиция на някаква сила, без значение дали това е човек, който е от държавната администрация, без значение дали това е неговия началник, без значение дали е родител, без значение дали е някой друг. Има хора недостатъчно емоционално интелигентни. Това, за което ти спомена преди малко. Първичната емоция, след това да се оцени мигновенно каква е ситуацията, да се постави границите и така нататък. По някой път аз лично изпитвам затруднения в контакт с такива хора. Разбира се, изработил съм си някакъв механизъм. Защитен. Дали е защита, не знам, но механизъм, за да мога да функционирам естествено в обществото. Но това винаги ме е затормозявало и уморявало. А пък получавам, по-голямата ми дъщеря вече е във възраст, в която въпросът защо е ежедневен, ежеминутен почти по някой път. И когато тя види някаква абсурдна ситуация на отношения между хора в света около нея, тя ми задава въпроса защо. Има много пъти, има много моменти, в които аз не мога да обясня защо. Разбрахте, много обхватен е въпросът ти. Ще се опитам да се събера в малкото ни оставащо време. Това, което ти спомена в работна среда, навън, видовете емоционална интелигентност са изключително много. В работната среда също не се работи по този въпрос. Това, че има литература, както аз наричам повечето такава литература, част от нея е качествена, разбира се, но по-голямата част е боливарна психология. Маркетинговите агенции казват на един човек: направи продукт, за да те продадем чрез продукта ти. И Куцукьорово и Сакато пише книги на теми, които не ми се говори каква е компетенцията и експертизата им. Но момента, в който ние станем свидетели
на емоционална неинтелигентност, на агресия, както каза ти, на непристойно поведение, нас ни алармира веднага ценностната ни система. Нашия морален кодекс започва да пуска тези сигнали, тези червени лампички, че нещо не е наред. И тук емоционалната интелигентност казва дали е в обхвата ти да поправиш това събитие. Защото какво се случва? Един човек крещи, един друг минава покрай него и му казва успокой се. И крещящия в този момент трябва да спре и да каже да бе, верно, как не съм се сетил, че трябва да спра да креща. Това ли очакваме ние? Ами този човек в момента е в изключително емоционално състояние. Той може би не е така през целия си живот, може би има някакви тригери, някакви дразнители, които в момента натискат бутоните на неговите травми и той реагира по този начин. Ако ние подходим с това да го получаваме или да му помагаме, с нищо не помагаме нито на него, нито на себе си. И тук идва момента дали ние сме достатъчно запознати с възможностите за изход от всяка ситуация, защото имаме 3 възможности за изход от всяка ситуация. Първата е да приемем, втората е да работим върху себе си, за да приемаме подобни неща, които не можем да игнорираме, но поне можем да си дадем сметка, че човек дава от себе си това, което носи. И третия вариант е да напуснем ситуацията. Ако нищо не ни обвързва с мястото и времето, в което ставаме свидетели на подобно нещо, ние така или иначе можем да напуснем ситуацията. Можем да се диференцираме от това. Можем да се разграничим рязко и да напуснем ситуацията, независимо дали е помещение, публично място или каквото и да било. Разбира се, бягството от проблемите няма да реши социалната интелигентност, ниската социална емоционална интелигентност. Но по какъв начин ние бихме могли да повлияем на обществото? Ами с подобни предавания и с подобни стойностни продукти, в които специалисти да запознават хората по различните теми, защото ти сам каза, че емоционалната интелигентност по никакъв начин не е позната като понятие, но се прокламира се. Едни хубави думи, които могат да бъдат произнасени, те имат някаква стойност. Много е добре да се ориентираме по речника на хората. Когато ти възпитаваш детето си, има набор от думи, които твой морален кодекс забранява в общуването с него, нали така? Ориентирайки детето обаче да разпознава тези думи. Защото има родители, които не разказват на децата си нецензурни вицове. Има родители, които пазят децата си от хора, които са по-вулгарни. Вулгарността всъщност пак е емоционална експресия. Това не дава на децата ни урок. Това дава на децата ни един фалшив похлопак. И излизайки те на улицата, съответно, това, което им е непознато, то им е най-интересно. Затова е добре да увеличим набора от думи в ежедневието буквално, с които боравим с детето, за да го ориентираме, че тази дума съществува, но не е за предпочитане, защото тя би могла да обиди някой или да нарани някой, или би могла да го представи в недобра за него светлина, от което то ще търпи определени последствия. Но така учим децата си на причинно-следствени връзки. И понеже аз знам, че твоите деца са едното е мъничко, другото е вече на тази възраст, на която започваме да учим децата си на причинно-следствени връзки. Децата ни трябва да бъдат натоварени с отговорност. Те трябва да знаят много добре какво се случва и какъв е света. Те трябва да виждат и хубавото, и лошото, както ние го наричаме, защото то лошо няма. Това са сенките, които ние носим. Това, което ни дразни у околните, всъщност ние го виждаме прикрито или потиснато в себе си. И ако ние видим как един човек може да експресира емоцията си, било то гняв, било страх, било отвращение, ние всъщност сме овладели тази емоция, но не сме я преработили. Какво означава това? Предпазваме се да я показваме. Срамни от емоциите ни. И ето тук емоционалната интелигентност ни казва, ти имаш право на тези емоции и имаш право да ги покажеш. Имаш право да бъдеш уязвим, но не по начин, по който да натрапваш на хората нещо, защото пък имаш 3 изхода от ситуацията. Съответно, хората отсреща имат същите 3 изхода от ситуацията. Те не са длъжни да приемат. Ако са емоционално интелигентни, ще поработят и ще приемат тебе такъв какъвто си, но не всеки човек е подходящ за нашата компания. Затова спазваме емоционално интелигентно пък зоната си на комфорт. Там са нашите граници. И в тези граници, за съжаление, които не поставяме, ние всъщност се дразним на тези, които правят нещо, което ние отбягваме да правим, защото то така е социално прието. Но тук е маската на социалното лицемерие.
Дали сме такива всъщност? Защото мога да кажа открито, че аз като специалист също имам моменти, които не отработвам чрез емоционална интелигентност ситуациите. И то, както каза ти, то е свързано с биохимията в организма, дали съм гладна в момента, дали бързам за някъде. Но в следващия момент се замислям, беше ли ми необходимо? Какво получих? Ето е причинно-следствената връзка. Какъв е резултатът от моето действие? Защо протестирам срещу резултата от моето действие? Нормално е, когато аз се изплеза на някой шофьор. Това ми е редовният номер, когато някой ме отдюдюква, аз не се считам за виновна. Нормално е човека отсреща да поздрави роднините ми по женска линия, както му реда, дали по български. Съответно, преминах към друго действие. Смених действието. Ето тук е момента, в който ние можем да овладеем отсрещната реакция. Емоцията на другия човек не можем да я овладеем, но можем да не я правим наша. Ние можем да овладеем реакцията му. Когато разярен шофьор по някаква причина решил, че той просто този буливард си е негов и аз нямам право да се размина с него, той ще си кара по средата и аз този клаксон, дето го използвам, не е неговото, аз му се усмихвам. И виждам отсреща неадекватна реакция. Човека не знае как да продължи. В този момент аз го разсейвам от неговата моментна емоция и я заменям. Ето един инструмент, с който можеш и ти да реагираш. Когато детето ти стане свидетел на нещо неприятно, ти можеш съвсем спокойно да се усмихнеш и да му обясниш, че хората са различни, реагират по различен начин, те имат различни проблеми и ние не е добре да реагираме примерно като тях. Но това е само пример. Разбира се, във всяка ситуация е по различен начин. Може да станеш тъжен, може да обясниш на детето, че това те притеснява. Абсолютно всяка твоя емоция, експресирана по правилен начин, детето ще я вземе като модел и ще отработва своите емоции по същия начин. Успях ли да ти отговоря, така че да можеш да ползваш примерите, които ти дадех? Със сигурност. Много се радвам. И ти благодаря много за цялото споделяне и много ми се иска, ако можеш да обобщиш това, което ще си отнесеш от нашето предаване днес, по начина, по който и зрителите да успеят да си направят този синтез за себе си чрез теб. Всъщност, ключовото е емоционалната интелигентност. Това, откъдето започнахме, и всъщност този баланс, който за мен е толкова любопитен, се корени именно в тази емоционална интелигентност. И тя се придобива на много нива. От начална детска възраст, когато едно дете вече е осъзнато, като човек, като личност, може би, не знам какви са фазите, но именно там започва изграждането на емоционалната интелигентност, после средата, в която попада това дете и собствените си грешки в последствие, което вече пък се базира на моя собствен опит, т.е. грешките, които съм си допуснал, когато съм бил на 18, на 28, на 38, грешките, които допускам. И така и това ни прави по-добри. И това ни помага да намерим баланс. Определено. С теб се опитахме да намерим днес баланса и аз мисля, че ако не се съсредоточаваш върху грешките си, с много по-дълбоко дишащи гърди ще продължиш напред към пътя, по който си тръгнал, пътя на емоционалната интелигентност и ще постигнеш баланса. Много ти благодаря за това, че сподели с нас своите въпроси и за това, че днес ми гласува доверие да поискаш експертното ми мнение. Ще те очаквам отново, защото обичаме да говорим с теб, както ти каза, и мисля, че и на зрителите ще сме им полезни. А сега ще включим нашия специалист по хранене. Част от екипа на Болен център, Екатерина Василева вече е на линия. Здравей, прекрасна Кати! Каква ще е днешната ни тема? Днес мисля, че ще е хубаво да си поговорим малко за стресът и възпалението и връзката на тях с начина на живота. Когато говорим за стрес и възпаление в тялото ни, си представяме един режим, в който тялото е в постоянна борба. Наднорменото тегло, съседналия начин на живот, пушенето и пиенето на алкохол са фактори, които могат допълнително да допринесат за поддържането на възпалителните процеси в тялото ни. Когато към тази картинка добавим и един ежедневен стрес, създаваме много пагубна среда за здравето си.
А храната също може да допринесе допълнително, като преработената храна, богата на мазнини и захар, също поддържа процесите на възпаление в тялото ни. Тези възпаления в емоциите, в тялото. Днес само за възпаление си говорим. Как можем да се справим с физическите, да ни кажеш, ние с емоционалните, тук горе-долу балансираме нещата? Това, което съветвам моите пациенти е, освен ограничаването на добавена захар и трансмазнини от преработената храна, е да се добавят достатъчно антиоксидантни храни, които се борят с тези възпалителни процеси, които са толкова проблемни. Намираме много антиоксиданти в плодовете, зеленчуците, пълнозърнестите храни, сурови семена, ядки, подобни храни. По тази тема също важно е да сме и физически активни постоянно, да поддържаме здравословно тегло и да се справим с стреса чрез техники, където твоята работа е много полезна, тъй като можете да съвети от терапевт в такива ситуации могат да бъдат изключително полезни, тъй като са строго индивидуални според случая и според пациента. Аз съм казала, човек дори добре да живее, винаги стига до ина, така че благодаря ти много, че препоръча хората да ходят при специалисти, а не просто да четат в интернет. Но как влияе на мозъка това, как се храним и тези възпалителни процеси, които предизвикваме с храната? Знаем, че здравето на червата е от голямо значение за здравето на мозъка. Ние сме го обсъждали в други предавания. Като цяло здравето на червата оказва голямо влияние на здравето ни и на имунната ни система. Първите храни, които споменах, тези богати на добавена захар, ултрапреработените храни, които са богати на трансмазнини, всъщност унищожават разнообразието от добри бактерии в червата ни. Антиоксидантните храни от друга страна са богати и на фибри, които правят обратното. Грижат се за добрите бактерии в червата ни, а колкото по-добре се грижим за червата си, толкова по-добре се грижим и за работата на мозъка ни. Значи здравето на мозъка може да се поддържа с храни. Това вече го знаем всички. Я да ни дадеш малко повече информация. Някои от храните, които съдържат хранителни вещества, които са много важни за функцията на мозъка, са яйцата. Те съдържат холин, който намалява възпалението и също така се грижи за работата на мозъка. Мазните риби са друг вид храна. Те са много богати на омега-3, а омега-3 са изключително важни за функцията на мозъка. Тук ми се иска да наблегнем на факта, че ако се следва растителен начин на хранене, е важно да наблегнем на растителните източници на омега-3 киселини, като орехи, чия, също се намират и в някои други източници. Винаги насърчавам хората, които са на растителна диета или не приемат мазни риби поне веднъж-два пъти в седмицата, да се съветват с специалист, за да се предотврати дефицитът на омега-3, ако е нужно, чрез хранителна добавка. Омега-3 киселините са изключително важни за здравето. Има проучвания, които също и предполагат, че играят роля в понижаването на риска на деменция. Чудесно. Оказа се всъщност, че освен омега-3, обаче трябва да похапваме и някакъв вид протеини. Вярвам, че си съгласна с мене, така че те може да се набавят не само от месото, както сме говорили в предходни предавания. Прекрасна си, благодаря ти много за това включване. Чакаме те отново следващата седмица. Прекрасен ден ти желая. Чао, чао! В студиото при мен вече е Десислава Димитрова. Това е един човек, който вече сте виждали в миналия ни сезон. С нея сме правили предавания в подкрепа на зависимите и на техните семейства с много информация и частично съвети, разбира се. Но с нея стигнахме и до един извод, че нямам по никакъв начин да изчерпаме темата и най-добрият вариант за нас е да намерим такъв подход, че да сме абсолютно крайно полезни на тези хора. Всички, които припознаят себе си в нейната рубрика, която става вече ежеседмична, ще могат съответно да потърсят повече информация и тя ще ни даде и насоки къде и как. Съответно, започваме тази рубрика, която ще се движим по 12-стъпковата програма за анонимни зависимости, на анонимните зависими.
или по-скоро за преодоляване на зависимостите. Добре дошла, казвам на Деси. Здравей! Здрасти! С какво ще ни запознаваш? Всеки епизод с по една стъпка и днес започваме с първата, нали първа така? Стъпка. Гледам, че си говорите за възпалителни неща, в случая в първа стъпка ще си говорим за възпалено его. Чудесно! Така че сме в темата. Така сме го подкарали на възпалителни процеси днес. Абсолютно. Запознай ни с тази стъпка. Признахме, че сме безсилни пред нашата зависимост и животът ни е станал неуправляем. Това гласи първа стъпка на програмата. Тя от 2 части. Това не е ли много смело да те попитам? Не е ли много трудно? Защото аз работя с зависими и с тебе много пъти сме говорили колко е трудно да си признаеш, дори пред себе си най-вече. Тъй като зависимостта работи по изключително интересен начин, лъжа другите, лъжа себе си. Общо взето ние последни разбираме, че сме зависими. На всички около нас им е абсолютно ясно в каква ситуация сме се поставили, но интересно как ние го виждаме на последно място. Смятаме, че трябва да се... че можем да контролираме въпросния процес, всъщност, че можем да пием контролирано, да играем контролирано. Ние най-добре си знаем живота, как да си го наредиме. Всичко ни е точно, никой друг не разбира по-добре от нас. През цялото време смятаме, че ние контролираме употребата, а не употребата контролира нас. И всъщност в първа стъпка ние признаваме, капитулираме напълно. Искам да дам пример тук. Много хора казват, аз пия всеки ден, но мога да го контролирам, мога и да не пия всеки ден. Казвам, защо не го правиш? Защото знам, че мога. Няма смисъл да опитвам. Абсолютно. Това съм го чула стотици пъти. От стотици хора. И очевидно виждам някакъв човек, преди че съм минала и през това нещо, който има проблем с дадена субстанция. Но той настървено си ми твърди как той нямал никакъв... Просто не съм решил и не съм спрял. Нали, обикновено е това. Да, майде спри, нали, можеш, спри. Не искам, сега не ми се спира точно. Винаги има някакви оправдания. В първа стъпка ти си признаваш напълно, че всъщност алкохол контролира теб, а не ти него. И това е първата част. Признахме, че сме безсилни пред нашата зависимост, а втората част е и живота ни е станал неуправляем. Тук винаги ги разграничаваме в двете части, защото ние виждаме как признаваме, че живота ни наистина е станал абсолютно неуправляем и колкото и да се опитваме да контролираме всичко в живота си, защото зависимостта функционира така. Една емоция се случва в нашия живот днес. Ние не можем правилно да отработим тази емоция. Изпадаме в емоционален пробив, както го казваме ние. Оная зверски бушуваща топка от гняв, която по никакъв начин не може да укротиш и мозъкът ти изкривява напълно реалността. Съответно, когато се вкараме в това състояние днес 5 пъти, утре още 5 и така нататък, на 5-тия ден не успяваме да издържим и имаме нужда да се напием, за да ни мине. Но то далеч не ни минава. Аз искам само да уточним тук, че понеже в първата част на предаването си говорихме с госта ми за емоционалната интелигентност, когато има зависимост, емоционалната интелигентност не помага. Това искам да уточним. Тук говорим за хора, които вече са с психически проблеми, то сериозен психически проблем, така наречено психическо заболяване, алкохолизъм. Нали това визираш ти? Просто да сме наясно. Да. Аз откровено бих нарекла заболяването егоцентризъм. Харесва ми. Не, алкохолизъм, защото това е основният проблем. Ние решаваме, че сме вездесъщи, решаваме, че може идеално да контролираме употребата си, идеално може да контролираме живота си, но в крайна сметка ние превръщаме живота си в един абсолютен хаос.
и всичко около нас е хаос. Защото нашето любимо нещо е да бягаме от отговорност. Тук се появява и психопатност, няма емпатия. Ние не се поставяме на мястото на отсрещния, когато влезем в такава зависимост. За нас не е важно. Егоцентрик, ти казваш. И аз уточнявам, че егоцентрика е човек, който не се интересува от това, че всеки човек е Вселена. Той признава само собственото си слънцестоене и огрява всички останали със съществуването си. Нали това визираш? Точно и тук, когато ние причиняваме тези неща на близките си, в тази първа стъпка, всъщност ние им признаваме, че имаме проблем. Това подаване на ръка за помощ ли е? Или е просто предателство? Тотално унищожаваме фактически в първа стъпка. Ние признаваме, че всъщност ние не сме Господ. Нали? И всъщност ние сме слаби, уязвими, имаме проблем. Тази битка ни е най-трудна всъщност. И отивайки и казвайки го това нещо на хората и на себе си най-вече, демек аз не съм вече специален. Аз до сега бях специален, можех. Пешо, ако пия от сутринта, аз можех да не пия от сутринта, ама пия всяка вечер по половин шише. Нали? Аз съм по-готина от Пешо. Нали? Пешо е закъсал страшно. Нали? От сутринта аз не толкова, защото аз идеално ги контролирам нещата. Разбирам. Някакви съвети можем ли да дадем на хората как да стигнат до тази първа стъпка? Според мен, за да се стигне до първа стъпка, трябва да има дъно. Дълбоко дъно. Защото емоционалната интелигентност не работи. Ти не можеш по никакъв начин да си помогнеш в главата ти и да го съзнаеш този проблем. Тук се появяват близките, които трябва да те оставят на мира, за да го удариш това дъно и да пропаднеш колкото се може по-надълбоко. За да можеш да погледнеш живота ти, който е абсолютно неуправляем, да видиш как си губиш работата, как си губиш близките, как си губиш семейството, как си губиш парите, как ти пропадаш напълно, за да спреш да си вярваш колко си велик и да поискаш помощ. Мисъл, първа стъпка е зов за помощ. Аз не мога да се справя сам с това нещо. Съветът ти е по-скоро към близките, може би, в този момент, случая, които колкото и да им е трудно и болезнено, те трябва да направят тази трудна крачка, буквално боси върху тръните, да се въоръжат с търпение и да не се страхуват да оставят зависимия да удари дъното, просто за да може... спрат да ни спасяват. Разбирам те. Това е най-точно казано. И първа стъпка, за да се стигне изобщо до първа стъпка, до това осъзнаване, просто близките имат изключително голяма роля в това нещо. Изключително голяма роля. Трябва да спрат да ни спасяват и да ни остават да се ударим. За да искаме ние да се отритнем от дъното и да признаем, че пред себе си и пред света, че ние имаме проблем. Всъщност ти ни казваш, че от зависимия зависи това дали той ще спре да е зависим, а не от всички, които му желаем доброто. Тук малко на принципа на непоисканото добро спасяваме го, а всъщност му пречим. Нали? Това точно казваш това на хората. Да кажа. Точно. Аз те подкрепям от психологическа гледна точка. Това е изключително правилна реакция и подкрепям програмата, за това всъщност правим тази рубрика, за да може да помогнем на колкото си може повече хора и искам да взема твоя пример, защото ти вече повече от 4 години всъщност си в ремисия, така се нарича. Ние нямаме бивши зависими. Имаш ли още нещо да добавиш към това, което е днешната ни тема първа стъпка? Това, което мога да добавя като съвет към хората, които идентифицират по някакъв начин в себе си, че е вероятно, защото винаги е леко вероятно да имат някакъв проблем, все пак не е лошо да наблегнат на това да получат информация, да чуят други хора, които са минали през това нещо, да видят дали могат да се идентифицират с тях. Също така има един въпросник, на който въпросник могат да се дадат отговори. Колкото по-чести датата, значи шанса да си зависим е доста по-сериозен. И да посетят една сбирка, да видят дали ще открият себе си, да видят дали имат проблем. Просто като вид информираност. Разбирам те. Да видят как ще се почувстват на въпросното място, там ли им е мястото, смятат ли, че се препознават в изказванията на другите хора. Не разбирам те.
Това е едва първа стъпка. Аз много ти благодаря за това, което сведе до знанието на зрителите днес. Ще имаме 12 поредни предавания по всички стъпки, а в нашите социални мрежи ще оставим линкове съответно към въпросните тестове и към контакт с организациите, които правят тези сбирки на анонимните зависими, за да може всеки от вас, независимо дали близък или зависим, ако пожелае, да се насочи към тях. Разбира се, сбирките са и за близките на зависимите. От днешното предаване мисля, че си направихме добри изводи. Възпаленията са на всяко едно ниво в обществото ни, независимо дали са в психиката ни, в тялото ни, дали можем да ги контролираме чрез хранене или се обръщаме към зависимостите, тъй като и емоционалното хранене също е зависимост. Мисля, че достатъчно храна ви дадах за размисъл, така че да издържите до следващата неделя, точно в 18, когато пак съм ви приготвила много интересни гости и теми. А вие можете да гледате и повторенията на днешното предаване в ефира на телевизия BG+, с който ви съветвам да останете, след като свърши днешния епизод, на да го обсъдим с мен, психолога Ина Антонова. До скоро! Една продукция на Bako Productions, Black Bros Film and Sound и Bowen Center.